Здравейте хора, както знаете, навън вали дъжд. А днес, понеже сме седми, трябваше да е хубав деня, се оказа, че не е. Така, с този клип съм решила да ви почита малко от последния урок по околен свят. Така, растенията около нас. Имаме и други. Селско-стопански животни е последното. Така, повечето растения, ето вижте, че аз го говоря. Повечето растения имат корен, стъбло, листа, цветове и плодове с семена. Когато семената паднат в влажна почва, от тях поникват млади растения. Те използват светлината и топлината от слънцето. Хранят се от почвата и въздуха и постепенно нарастват. Така, прочетох до половината, защото вижте, сега ще покажа какво направих за мама. Ето го. Тук съм написала за мама, от ласи. Отдолу съм написала мама с различни моливи. Украсила съм така. Надявам се клипът да ви е харесал. Ще продължа някои... Така, надявам се клипът да ви е харесал. Не забравяйте да пратите палци нагоре и да се абонирате за моят канал. Поздравявам Дианира, Моника, всички момичета, които се казват Дианира, Моника, накратко Мони и Дея. Така. Особено тези, които сега са от срещната страна. Те ме познават. Поздравявам ги лично тях. Надявам се Моника да покаже клипа. Чао! Не забравяйте да ме харесате и да се абонирате за мен. Чао!